Бисмилляхи рахмани рахим. Ще продължим темата за Таухид, като днес се опитаме да видим връзката между Таухида и природата. Според Таухида, всяко нещо в природата е сътворено уникално и съвършено. Тоест, нищо не е сътворено в покварен вид, нищо не е дефектно, тъй като създателя на хората, създателя на природата. От тук Таухида изисква специално отношение към природата. В съзнанието на мюсюлманина се поражда чувство за грижа, опазване, а преди всичко това човек се вдъхновява от природата, наблюдавайки нейните красоти, наблюдавайки съвършенството в природата и околния свят. Човек достига до своите заключения и изводи за Създателя. Вдъхновението от природата е опит и наблюдение. Човек да разбира взаимодействията, взаимопроникването на различните елементи, сътворени от Създателя. Както Аллах казва, че Той е светлината на небесата и на земята. Тоест всичко в нашето битие е светлина, доведена в този свят от Създателя. И изключително важно и вдъхновяващо мюсюлманина да може да разбира и да усеща тази красота, която е красота и като резултат на взаимоотношенията между самите елементи. Бих желал да дам пример с най-красивото създание, най-красивият обект, един от най-красивите – диаманта. Диаманта е светлина и тяло. Тоест, това кристализиралия въглерод. По нищо не се различава в своя химичен състав с нормалните въглища. Но взаимодействието с нещо свръхматериално, светлинния лъч, който пронизва диаманта и това тяло го съхранява, се получава някаква уникална смес, синтез, което действително радва човешкото око. Това наблюдение вдъхновява, тъй като веществото не е променило своята същност, то е останало своят твърд вид като тяло, но е променило черти от себе си, т.е. неговата тъмна природа се е изяснила, просветлила се от свръхматериалната същност на лъча. И лъча не се е изгубил, той е със своето качество вътре в диаманта, но се е променил в своята многообразност и изключително пъстър спектър, който радва окото. Така че това взаимодействие, като един прост и елементарен пример между неща от нашия свят и други, които са свръхматериални, създават в природата красоти, които вдъхновяват и ни водят към красотата и величието на Аллах. Затова Аллах е светлината и на небесата, и на земята. И тази светлина, която пронизва всичко земно, трябва да може да се открива от съзнанието на мюсюлманина, за да се радва и за да се грижи, да облагородява, да съхранява тази красота и да я опазва. Днес ние имаме голям проблем, наред с конфликтите, бедността, болестите. Ние виждаме, че самата природа е подложена на изключително унищожение и разруха. Затова днес е време за религиозният човек, за човекът с религиозно мислене да обърне внимание и да направи инициатива, която да съхрани природата, красивото в нея. И примерите от пратеника са многобройни. Той винаги се е радвал на околната среда, пазил е. Той е казал, че този, който съживи земя, облагороди тази земя, вече става полезна. Затова той може да се възползва от него, от тази земя. Той е казал, че този, който съди нещо и птичка дори да се нахрани от нея, е садака. Той, който е забранил животните да се експлоатират повече от толкова, колкото могат да носят. И така насе. Така че Таухида ни подтиква и към специално отношение и чувство, изживяване на природата с нейната красота и божествена същност.